Влязох в затвора преди 9. Излизам след. Фада се влюбих на 18. Известно време се натискахме по входовете сред динини кори и лайна. Искахме да се оженим, да се устроим и да се обичаме до смърт. Но ни трябваха пари. За ада отидохме при Плужек, вещо лице от махалата. Прати я да прислужва на един бижутер. Зна се. Диамант. Шосе. Диаманта, молец. С вас извършено убийство. Убитият е още жив. Навън надежда няма. Няма, ако нямаш план. Ти имаш ли? Редник! Аз! Газ! Обречен си. Краят започва от самото начало.